Отдавна не съм качвал видео. Но не съм въздействал. Направих, например, тези кожени кобури. Завръщам се в YouTube студиото си след толкова много време, а сякаш нищо не се е променило. Същата кочина. Макар и безработен, си взех цяло парче от според мен най-ценната кожа за творене. Тя е достатъчно дебела да се разбова, но и достатъчно тънка, за да е лека и подвижна. Специално кожата от Кожар.bg винаги е с много добро качество, консистентно плътна и чиста. До сега съм взимал само А3 или А4 листи и напълно им се наслаждавах, но винаги не ме стигаше. За сега ми трябва само едно малко парче от нея. Завръщам се към това успокояващо, медитативно дело. Когато творчеството е в кръвта ти, дори дългото отсъствие не отнема от уменията. Следете за следващите видеа, за да разберете какво ще се случи с него. Свързано е с кожени ремъци и юзди за езда.